Обществена поръчка за над 6 милиона и 600 хиляди лева без ДДС за зимна поддръжка на пътища в област Варна е обявила Агенция Пътна инфраструктура. Общо средствата, предвидени за този тип дейности за регионите в Североизточна България, са близо 28 милиона лева без ДДС. Обществените поръчки са обявени по ускорена процедура, за да се подсигури предстоящият зимен сезон и да се намали риска трасетата да останат без поддръжка в студените месеци, тъй като стандартните срокове за подписване на такъв контракт отнема минимум 6 месеца. Срокът, в който фирмите могат да подават документи, е до 1 септември. Изпълнението на договорите по обявените сега процедури за зимно поддържане ще бъде не повече от 7 месеца. Средствата за област Добрич са около 7 милиона и 400 хиляди лева, за област Шумен около 7 милиона лева, а за област Търговище около 6 милиона и 700 хиляди лева, като всички суми са без ДДС. Те са за поддържането на пътища в Североизточна България с обща дължина около 2600 км. Парите за дейностите за автомагистрала Хемус са по отделна поръчка. За трасето в областите Шумен и Варна с дължина около 111 км е обявена прогноза стойност от близо 9,5 милиона лева. В обявените процедури вече могат да се включват повече участници, тъй като могат да кандидатстват и фирми, които имат опит в поддръжката на общинска пътна мрежа. Изискването е през последните 3 години да са осъществявали зимно поддържане на 150 км републикански или общински пътища или улици.